сега обаче следват минутите, които сме посветили на специалният ни гост. Днес той е от София. Ще ви срещнем с журналиста Емил Братанов. Кариерата му започва като водещ в съботното младежко шоу на програма Христо Ботев «Как си ти?», където представя български рок и поп-изпълнители, както и рок-групи. През 1990 година стартира авторската си класация за любителски записи и непрофесионални групи «Блек Топ», «Гласове и мелодия», които не помним. От следващата година започва и собственото си предаване, наречено «Музикална кутия». Сега заедно с него се намира Ивета Шилигарова. Разхождат се някъде по Софийските улици, къде точно ще разберем сега. Добро утро с БНТ 2 от един от най-красивите софийски квартали, макар и не чак толкова известен, Гевгелийски. Добро утро, казвам на нашия специален гост. Как започва по принцип денят ви, когато не се събуждате с добро утро с БНТ 2? Добро утро на зрителите, добро утро на всички. Ами как започва деня ми? Деня ми започва, не знам, аз може би като всички на компютъра с кафето, пощата, кой какво направил, какво има да се прави за деня. Значи сега с тия модерни интернет комуникации, аз работя за един сайт, който бързо напредна и всъщност... Къде го правя? Вкъщи. Вкъщи, защото майка е по-лесно. И защото като че ли не е въпрос на мобилност, да си непременно на къде ти е бюрото. А иначе квартала е страхотен, макар че не знам дали хванахте влака. Свиква се, особено, а пък лято не се и чува, да ви кажа. Много дървета, много зелено. Да живееш в парка е, не знам, привилегия, лукс. Намираме се на една крачка, да, от западния парк, пресичаме релсите на влака, mm-hmm, и сме сред, mm-hmm, природата. Как изглежда? Сега е доста пусто, но предполагам, че през лятото е по-красиво. О, не, през лятото е страхотно. Тази част, която снимате, е всъщност, да я наречем, питомната част, така облагородената част. Нагоре е дивата част на парка. Значи нагоре може да се стигне до Мало Бучино. Да, тук се минава над тунела на Люлин и може да отидеш до Мало Бучино пеша. Надолу вече не е интересно. Надолу може да се отиде просто до пътя за околовръстното. Какво е? Сливница, старата Европа. Европа. Но е страхотно, защото в парка... Не знам, ние сме отрасли тук. Аз съм роден всъщност 7-8 блока по-натам. Но пак тук. По-скоро в друга община на София. През 7-8 блока от тук. В парка тогава се правеше неделния матч. В парка се риташе топка. В парка се караха колела на надолнището. Тук има една местност километъра, където не знам дали е, може би до там е километър. Примерно. А където сега оживен? Се пускаха с шини. Сега оживен ли е парка? Както преди, значи, както си го спомняте вие? Тази част, така, надолу, наистина е оживена. Има страшно много кътове, направиха се. Има много майки с деца, има детски площадки. Дори много често съм заварвал, идват... Някакви такива се провеждат някакви неща, клоуни или театър или нещо друго се прави, но най-красивата му част отиде на кино. Това е долната част, където имаше Виенско колело, имаше къща на ужаса, къща на смеха, кривите огледала, лодки, люлки, много неща имаше, влакче имаше даже. Е, това е, не знам, аз със сигурно звуча като... Това сигурно в миналия век. А запознат ли сте с историята на самия квартал? Тук всъщност са били... Гевгелийския квартал, значи аз съм роден в Западен парк, който е строен 50-те години. А тук Гевгелийския квартал, това е квартал на преселници македонци. Всъщност да, македонски квартал е такъв борчески. Имате ли съседи, които са наследници на тези бежанци от Южна Македония? Значи имам някои от тези, които са в блока, които са имали къща на къщи на тези места. Сме си говорили някой път, нали, кой откъде е дошъл, какво, защото то си им личи и във фамилиите, и ни по-странни фамилии. Дори по пощенските кутии може да се види. Но иначе какво? Квартала? Не знам. Хубав квартал, защото е до парка. А сега и до метрото, и е много лесно. Целият ви живот и кариерата ви са свързани с музиката. Как според вас се развива тя през времето? Кога беше най-искрена, най-истинска? Първо, не знам, не. Да, правил съм и някакви други неща, освен музика, де, но всъщност музиката е наистина основната пуанта на радиокариерата ми най-вече и на писането. Както и колегата, с който пък направихме тази книга, за която може би стане дума. Как? Кога? Сигурно наистина в уния 5 години,
в края на 80-те, 87-ма, 8-ма, 9-та, началото на 90-те. Може би просто тогава, когато радиото вече пускаше кис, но не пускаше толкова и щурците. И тъй наречената единна художествено-творческа комисия на КТР. Младите... Вие сигурно също не знаете какво е това. Това е единната художествено-творческа комисия на Комитета за телевизия и радио, която казваше заради тая думичка не, заради тая нота не. Легенди се разказваха, някой занесъл клавир на Битълс, те казали не, това не може да мине. Не, той излагал, че е негово. Та, може би тогава беше най-искрено, защото хората много дълго време очакваха да се случи нещо, чакаха тази музика, чакаха тези български думички, чакаха да се изпее, че не е лесно да си тик в задния двор на естрадната музика, че си черна овца или че само двама като скорпиони сами са всъщност една нова генерация за винаги. Може би тогава бездоаяните, разбира се, нямаше да имат това. Но те дадаха своето, и аз съм казвал на други места. Знаете ли, преди, колкото и да ми е било трудно, колкото и да се е налагало също да се съобразяват с пречки, с писане на чужди автори, за да вкарат две песни, за да измизле за плочата и така нататък, 20-тина групи за 20-тина години издадаха над 200 плочи. А сега, 87-92, 200 групи за 5 години не издадаха повече от 6 плочи. Те са онеправдани. Разговорът ни ще продължи с още интересни от неформалната история на музиката факти, които вие ще ни разкажете на едно култово място. Очаквайте ни след малко. Благодаря ти, Ивета Шилигарова, заедно с специалният ни гост днес, Емил Братанов. Нека сега да видим трафика в столицата, какъв е към този час. Виждате района на площад Народно събрание, което... Малко преди Коледа на българския музикален пазар излезе една нова музикална, на българския книжен пазар излезе една нова музикална книга. Тя се казва Цветя от края на 80-те години и разказва за историята на българския рок през последните 20 години на 20 век. Нейни автори са журналистите Румен Янев и Емил Братанов. Единият от тях е наш специален гост днес. Той се намира заедно с Ивета Шилигарова. Къде са се преместили от квартал Гевгели бяха при първото ни включване. Къде са сега и защо са там? Здравейте още веднъж от София. Ние искахме да отидем до едно емблематично място, синьото, който го помни, но явно трафика не е с нас тази сутрин. С нас мен и със специалния ни гост Емил Братанов. Намираме се съвсем близо до синьото, но задръстването по булеварите в Логи Георгиев не ни позволи да стигнем. Като пресечна точка натам е монтето, където се разменяха грамофонни плочи. Напред е синьото, дясно, бившото синьо кафе на стадион Дружба. Малко по-натам е Кравай. Да, значи това са ето емблематичните места на София от края на 80-те за рока. Синьото кафе си беше рок-борсата. В общи линии липсва ми, трябва да ви кажа. А и нямаше такова нещо. Това е, не знам, емблема на атмосферата, на духа, на събирането на всякаква информация, на виждането на всякакви хора. Просто иди на синьото кафе, постой 2 часа и който трябва ще дойде. Така беше. В Цветя от края на 80-те, която е в ръцете ли? Всъщност май може да се разбере много за историята и на синьото, и въобще на... Значи не само издателство Доротея Монова и Румен Янев, моя колега от Тангра. Тогава аз пък бях в друго частно радио, правях музикална кутия. Значи те правеха ритъм, аз правех музикалната кутия, в която въртяхме нещата. Какво е важното? Вижте какво представлява. Това са първо 270 снимки. Това е епохата. 270 снимки на Нели Воева и на Стоян Гребенаров. Черно-бели, автентични. Това са 249 текста. Всъщност, книгата е рок-антология. Книгата е поезията на онова второ поколение на българския рок. Тези емблематични парчета, които, защо не, които допринесоха, които помогнаха да сротим стената. Защото тогава наистина беше време, в края на 80-те, когато публиката, може би няколко поколения публика, чакаха тези групи да им изпеят овцата, тиквата, да им изпеят, че са нова генерация за винаги. Да им изпеят... И вдъхновят. Абсолютно, абсолютно. И нашата издателка, която всъщност има и раздел, ние тримата сме и съавтори, и съредактори, и всичко, но тя дописа ритъм. Ето вижте, това са пък малки снимки.
Така, много, много, много ценно е, че успяхме да вкараме атмосферата на цялото това време. Значи хронологията е точна. Нашите лични, да го наречем, ето я, хрониката започва от 15 май 87 и свършва декември 92, когато беше първото възпоменание за Митко Воев в Универсиада. Какви са вашите наблюдения? Тогава в тази книга е показано от какво са били водени музикантите. Сега от какво са водени според вас при писането на текстовете, на музиката? Значи, честно казано, аз се безпокоя, че малко времената не са се кой знае колко променили от гледна точка на това, че ги излъчва някой или не ги излъчва. Повече не ги излъчва. Времената не са се променили от гледна точка и на това, че отново живеем в някакво такова, меко казано, интересно време. Но тогава тези хора излизаха на сцената и буквално казано те бяха гласа. Гласа на публиката, гласа на епохата, гласа на връстниците си, гласа на родителите си дори. Нещо напоследък нещата не са такива, защото може би защото интернет, глобалната медия подлъгва нещата, че е достатъчно на един компютър да запишеш на английски парче, да го сложиш където трябва и вземе пак някой да те хареса. Книгата в интерес на истината тежи кило и 700. Както си я тържи? Кило и 700. Да, кило и 700 музика. Тежи музиката, ето това вече може. 608 страници. Мисля си, както и колегата ми Янев казва, мисля, че това е наистина изпълнен дълг и към следващото поколение, към сегашните млади. Защото нищо не започва просто е така от някъде. То продължава винаги оттам, до където е стигнало. Доайените са едно, но тези момчета и момичета, които сме затворили в тези страници, тези 250 текста, това е времето на падането на Берлинската стена, на падането на стената и у нас, на свободата, на жаждата за свобода, на това, което, както Доротея казва, на отсрамването, защото ние не родихме наш Вацлав Хавел. Може би точно тези момчета и момичета, може би те са гласа, извинявам се, гласа и лицето и рупора на демокрацията. Един коварен въпрос имам. Да, казвам. Коя е любимата ви песен от антологията? От антологията? Не, ние вече ни питаха на едно место май за такива неща. По 10 написахме любимата ми песен от антологията. За това казах, че е коварен въпрос. Някой се обиди, но за мен може би това е Българи на Ермалък и на Малковски. Българи. Парчето Българи. За финал какво бихте си пожелали и бихте пожелали на българската музика за напред? Как бихте искали да я видите, например, след 20 години? След 20 години. Искам да я видя не толкова електронна, искам да я видя отново на живо. Искам да я виждам по-често. Всъщност това е. Искам да я виждам на живо, в зали, на летни театри и по телевизията също. Защото музиката е, рок-музиката е социално явление, рок-музиката е глас, комуникация, тръпка, емоция и живота ни. Силно се надявам това ваше желание наистина да се сбъдне и дано не е чак след 20 години и дано отново чуваме музика с послание, защото определено музиката е нещо, което остава в историята и допринася за нейното случване. Благодаря ти. Това беше Ивета Шилигарова с нашия специален гост. Днес Емил Братанов. Разбрахте повече подробности за неговата книга «Цветя от края на 80-те години». Една книга написана заедно с журналиста Румен Янев. Събрана е цялата история на музиката в периода от 87 до 92 година. Най-емблематичните рок песни и рок банди. Сега се насочваме към студиото в Варна, защото знаете, Утро с БНТ 2 продължава и от 9 до 10. Днес водеща е Силвия Благоева. А какви са темите и гостите, включени в предаването днес, ще разберем от самата нея. Добро